Здравейте, приятели! Струва ми се, че се очертава цяла поредица от рецепти под названието «От нищо нещо». Днешният случай е точно такъв. С малко съставки, много бързо, ще приготвим един фантастичен крем. Гладък, добре охладен, невероятен. И така започваме с рецептата. Сипете студена вода в един подходящ съд и накиснете 8 грама желатин. Моите листчета желатин са от по 2 грама всяко, така че ще сложа 4. Сложете настрани, за да изчака следващите действия. В друг съд поставяме 500 мл. Течна сметана. Ще ароматизираме с ванилия и ще подсладим с 80, извинявайте, грама захар. След което всичко отива върху котлона на бавен огън. Бъркайте енергично. Необходимо е да доведем сместа до завиране. Точно преди да заври, отдръпнете от огъня. Вземете желатинът, който е погълнал достатъчно количество вода, и го изсипете при сметаната. Разбъркайте още веднъж енергично, за да може желатинът да се разтвори добре. Подготвила съм тези формички еднократни, алуминиеви, тъй като след това позволяват лесното изваждане на крема. Сместа е все още топла и течна. Наливаме. Изчакваме да се охлади достатъчно. След което ще поставим в хладилник за около 2 часа, за да може кремът да стегне напълно. Ето резултатът. Сега, за да отлепим по-лесно, потапяме в един съд с гореща вода формичката. И така виждате колко лесно се отлепва от стените. И сипваме в една чиния за сервиране. Обръщаме по-точно. Сега ще декорирам с малко сладък вишнев сос. Вкусът му се съчетава чудесно с варената сметана. Една захаросена черешка. И ето, готови сме. Приятели, това беше всичко за днес от мен. Не забравяйте да се абонирате, за да не пропуснете следващите рецепти на Субективно за Италия. Сложете лайк под видеото и споделете в социалните мрежи. Аз ви пожелавам бон апетито и до следващата интересна рецепта.